coxo saque de cagar. Se te guprava to. Mas isso gene guprava. Gene isso gene. E mas isso mais guprava to. Я с одной и с две жени го правих то. Мърбата се направиме, супер не беше. Абе сам, сам кой кейф можеш да си го направиш, така с никой не можеш да си направиш кейф, шо те на теб, та дуй главата съм. Абе некои сакат групно, шо се? В дружство се сакат люди. Сяба, сяба, шо ке я донесат, троица таки не може да една в тази смет. Свеше ли сте, шо говориш сам, сам се казва. Чегване, а ти в един ден колко най-много можеш? Яска бе хват, можех и печес. Али сега съм я и разте ми играят и супартисах съм и тирват. Али две може да изстрелят. Не са давам аз. Знаеш, е много интересен феномен, че люите много станка да го опишат в куст към гълта. Некои саки бързо за две минути, некои саки път цел ден. Да, отеги, да, лига, бе, лиго, лиго. Кой каси саки тия работи? Я се дъж, с снимика го правах то. Ми беше роден, не ми я донесе, а до дома. Съта с чоколадо на мачка, на... Ле-ле-ле-ле, от мене си ядам, ко ти говор. Исто имам ми приметал некой до ден го правим, това са много гласни. Ма срамота е за кумшеите. Аз често си ги викам из кухня достава и дома. Пискотеш! Али види, не е битно с кой, колко и как ги ядеш. Палачинките от Delicious да правят срекен човек. И той е то, що е битно в живота.